Официално имам членство в канала. В това видео ще ви кажа какво точно представлява членството на канала. На първо място искам да ви кажа, че то не е задължително, то е само ако искате да ме подкрепите и да получите някои предимства. На екраните си в момента виждате трите нива за членство: 1.99, 9.99 и 19.99. Първото ниво е 1.99. Получавате значки за лоялност, емоджита и също така имате достъп до снимки зад кадър. Второто ниво е 9.99. Получавате предимствата от предходното ниво, също така получавате ранен достъп до новите видеоклипове и според мен най-якото предимство – получавате ранен достъп до моя игра. Може да получите ранен достъп до моя игра преди да е готова, дори преди да излязва. Когато получите ранен достъп до моя игра, ще можете да ми кажете първо дали ви харесва играта, дали искате нещо да добавя, някаква нова функция, нещо да променя, нещо такова. Третото ниво е 19.99, получавате предимствата от предходното ниво, но също така това ниво няма някакви специални предимства, то е нещо като подкрепа за канала просто. Имайте в предвид, че в бъдеще тези нива може да се променят. Членството може да го платите по всяко време, също така може да го откажете и по всяко време. Сега ще ви дам един пример, за да го разберете. Примерно, искате да платите членството на 10 януари, да кажем. То ще изтече чак на 10 февруари, т.е. след един месец. Доколкото знам, YouTube подновява членството всеки месец, така че няма нужда всеки път да натискате бутона за плащане. Имайте предвид, че може да го откажете по всяко време, буквално по всяко време. Ако искате в 4 часа сутринта, може да го откажете. Също така имайте предвид, че може да получите ранен достъп до моя игра само на второто и трето ниво, т.е. 9.99 и 19.99. И на трите нива ще получавате снимки зад кадър, също в раздел Общност ще получавате снимки и съобщения, които само членовете могат да видят. И пак казвам, то не е задължително, просто ако искате да ме подкрепите и да получите някои предимства, затова се плаща това членство. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеото и също така може да го последвате в TikTok.